Това не знам как ще ми стане. Това е много изрязано. Вау! Здравейте! Добре дошли в моя канал. Като типично момиче си поръчах неща от Shein, по-конкретно 4 банския, една рокля и две дрънкулки, които ще ви покажа още сега. Взех си две пръстенчета, едното вече успях да го загубя, но другото е ето това. Ето така изглежда. Не съм ги отваряла между другото, пробвах само един свебански, защото много се притеснявах дали ще ми станат. Поръчах си размер S и ме притесняваше дали ще ми стане горнището. Така че това ще разберем сега. Купих си и ето това, за да може като си мия лицето да съм допълнително сладка. Добре, кой да е първи бански? Синя. Я си махни косата. Горнището не ми е малко. Много се радвам за този факт. Размеря се, както казах по-рано. Добре. И това е затегнато на макс. Имам предвид, че няма как да го стегна повече. То има как. Айде обърни се, ако ще да покажа на хората. Здравейте. Ето това тук е, нали, горнището. И ето тук е частта с връзките, която, нали, може да се върже. Както видите, е почти до края. Тоест, ако искам да го стегна повече, трябва да се огъна и това и ще стои малко грозно. За бански, значи, като материя му давам 3 от 5. Да, мисля, че е много добре. Да, мисля, че е много добре. Нали, както каза, два пласта е. Като изрязка горнището, това харесва ли ти долнището? Ами да. Защото е супер удобно, аз много ги харесвам. Тя не е твърде изрязано, но... Ами не е зле. Да, удобно е. Аз затова взех този синя. Идеята беше да е удобен. Може би ще трябва да се измисли някакъв по-креативен начин да се направи панделка отзад. Там, къде аз го вързах. Да стои, може би, по-така... приятно за окото, как да го кажа. Някакси моята панделка е много стегната и стои... Да я знам как да го обясня. Някакси някои хора правят панделки, къде са такива олегнали и стоят като перфектна панделка. Аз не мога да мога панделка да върши така се. Кой да е следващия? Ами дай тигровия. Това е много странно. Той ти си страна, ама ето ни тук. Ами мен това ми е чара. И на бански това му е чара срува. Вау! Обаче точно си служи, точно си дигна гащите, се излезна от кадъра. Аз викам, че си казал вау за банския. Не, не. Той ми харесва по-малко други. Добре. Това е първият бански, който имам, който няма през рамки. Между другото, той даже ми е леко голям. Да, това ще да кажа, че не е. Това? Може би. Той е S? Да. То си личи е тук, е така хлопа леко. Ами има някакви шамо връзки. Да, може би тях трябва да стегнеш. Да, като се стегнат е по-добре. Да, не разбирам защо този детайл с връзките, но не е лошо. И по-тезно, по-яко. Да, сега стегна повече, личи си. А това отдолу, що така ви си? Кое? Е това тук. Ами, защото ето трябва да се вържи. Сега не знам дали ще направя някаква... Да. Окей. Да, добре, така може би стои една идея по-добре. Защото сега беше право и някакси ти правеше гърдите с едно си вживал парче тиксо тук отгоре. Еми да. Но и това долу ще е по-широко тук горе. Да, определено. Аз ги харесвам по-изрязани, честно казвам. Окей, за момента този първи ми харесва повече. Тая синия ми харесва повече, не така? Това е много изрязано, това ти казвам. Супер. Това определено не ми е фаворит. Сигурно на мен ще ми е фаворит. И между другото малко съм изгорял, не знам дали ми личи на камерата. Не малко ми направо се опеках. Ами това не е зле. Не съм фен. Наистина е много изрязано. Ако това си търсите. Ама някакси... Я мъртни си косата. Дай си назад. Опри си сутина, така че да ти е равномерено. Външното е файн. Като цяло... It's okay. Мисля, че това, което не ми харесва в този бански конкретно, е цвета. Аз точно заради цвета, това е нещо, което ми харесва. Някакво по-различно. Ама някакси оранжево и розово не съм фен, честно казвам. Не си фен. Иначе долнището ми харесва най-много от всичките. Ми харесва най-малко от всички. Ми харесва най-много.
Синьото ми харесва най-много сега. Най-удобно беше и Ами да, наистина като цяло синьото си беше най-добре. Синьото много силно го препоръчвам. Мисля, може би, ако синя имаше това долнище, ще да е супер. Ами, това е добре. Да, може би... Ами, да, той е окей. Този ми харесва. Това е най-удобния. Мисля, това няма... Добре, да има малко мърдане, но е добре, много хора се чувствам в него. Също долнището е бая удобно. Като цяло... Ами, мисля, че синя ми харесва една идея повече от това. И аз мисля, че синя... Може би ако на синя дам 8, на това ще дам 7,75. Да, хубав. Да, той е синя, са ми фаворит. Този е синя, ако търсите комфорт и едновременно изглежда добре. Той е леопардовия, по-екстравагантен и той ми харесва. Не, просто не. Не ти харесва? Не, мен ми харесва леопардовото, не ме да бъде погрешно. Не ти харесва, че е не е толкова Просто не ме кефи дизайна му, разбираш ли. Защото някакси, така като нали, тук нямаш през рамки и това ти казвам, че ти прави гърдица, но да знам, някакси не ти отива на твоето тяло, така го кажем. Ако няма гърди, сигурно ще да ми стои добре. Да, може би да. Не знам. Да се види, че не е баш чисто черно. Да, той има някакви чертички тук. Да, мен това ми хареса. О, има някаква поличка, не знам да има логика в нея. Ами да, бе, ти си я слагаш така и като си наплаши се едно да нито се вижда газа. Да, все едно като че да ядеш някъде. Много сладко. Това е яко, между. Да. Това е яко, да. Добре, остана роклята. Окей. Ами... Това бе, добре, честно. Да, наистина е супер. В смисъл, не очаквах някаква супер прозираща, но всъщност е като бански. Окей. Това може би от всички неща до момента, това ми харесва най-много. Наистина ли? Да. Мен ще пък може да се взема още. Ама така като откроиш, това се набира. Обаче ако отслабнеш съвсем мъничко и това ще ти стои така. И предполагам, че ако носиш повече от един път и това се отпусне, той ще стои така, дори да не си отслабнал. Не знам дали се вижда, че тук е леко така набрано. Окей, да. Даже много добре. Доволна съм. Тоест, роклята и синя бански до момента са... Да. Ми харесват най-много. Може да се абонирате за моя канал, защото твърде малко ви насръчавам да го направите. Да харесате видеото, коментирате, за да може да ме съпортнете, аз да мога да продължавам да си купувам бански и да ви предлагам това стойностно съдържание, което е пробването на бански. Тотално пари от YouTube стига точно за една поръчка. Добре! Чао! Бай!